Пада лист от календара. Времето над нас расте. Как нещата се повтарят, как не се повтарят те. Лятото ще се повтори. Нашето лято вече не. И ще се повтарят хората с уморени рамене. Вярно е, че се повтарят нашите рождени дни. Само, че това повтаряне страшно ще ни промени. Пада лист от календара. Времето над нас расте. Знам, нещата се повтарят и не се повтарят те. Вдигам тост за това, че сме живи, че сме тук. Вдигай тост, вдигай два на годините на пук. Пожелай си сега времето да позволи да посрещнем с любов нашите рождени дни.